Проектът представлява една българска народна приказка, която е разказана по много интересен начин на аудиторията, подкрепена с специално измислена музика за това, изсвирена на живо от симфоничен оркестър, от български народни инструменти, издирижирана от диригент. С две думи, нали, така, това представлява проекта, но с повече думи, ще го разкажем след малко в подробности какво представлява. Всъщност идеята е да се представи на аудиторията, на децата по-специално, а и не само на децата, на по-големите, нещо малко по-различно. В смисъл такъв, че една приказка може да бъде прочетена в книжка, но изживяването да бъде видяна на сцена, да бъде подкрепена с музика, с визия, това е едно усещане, което ще даде на децата съвсем друго възприятие на самата приказка. Разбира се, акцента ще бъде върху музиката, тъй като тя е специално написана за тази приказка. И така се надяваме да бъде добре възприета от децата, от подрастващите, изобщо от цялата публика, която ще бъде на спектакъла. Първо, идеята е страхотна. Това, което направи Коста като музика, идеята въобще е народна приказка да се разкаже по такъв начин, е много добра. Би казал, попадение. Сега ще довърша отговора на предния въпрос, защо има фолклорни инструменти, защото всички приказки са фолклорни, те са измислени от хората някога. Винаги имат поучителен характер, те са притчи най-често, нали, в които става ясно, че да речем едно дете трябва да разбира от малко кое е добро и кое е зло, кое е черно, кое е бяло, за да може правилно да се позиционира след това в обществото, в което живее. Нашето общество, особено напоследък, е изключително така драматично, бих казал. И особено важно е в този период, в този момент от време, да обърнем изключително внимание на децата, защото те, колкото и да звучи клиширано, като наше бъдеще, много трябва да внимаваме как ще ги възпитаме. Идеята е да се получи така една много, много масивна звучност, която може да дойде само от симфоничен оркестър. Разбира се, подкрепен от нашите народни инструменти, от кавал, гайда, гадулки, тамбури. Всичко това преплетено по така хубав и интересен начин в музиката, която е направена за спектакъла. Всъщност ние не знаем името. Госпожа Опера всъщност е разказвачът на приказката. Нейната така задача е много така специфична, защото тя с така нейното обаяние, с нейните красиви приказки трябва така да привлече и да задържи вниманието на децата. Но по повод и това, което Митко каза, аз искам да допълня само, че това наистина има възпитателен характер в децата, защото те, чувайки музиката, виждайки как се случва изобщо цялата магия на спектакъла, как диригента дирижира и как музикантите реагират на това. Кой знае, може би такъв един спектакъл може да е началото на нечия кариера музикална, като някой дете може да се запали и да започне да свири на нещо, да се поинтересува, да каже: а, харесва ми гайдата, или харесва ми виолата, харесва ми тромпета, искам да свиря. И аз се надявам, че така можем да дадем на децата един добър пример. Те, разбира се, могат да се срещнат с нас след спектакъла, да си поговорим. Някой, ако иска да пита нещо, да се докосне до някой инструмент, това ще бъде чудесно. Но ние непоследък правиме, и знам, че и много други колеги правят образователни концерти, запознават оркестъра, инструментите, т.е. показват ги на децата, правят показно. Презентации. Да, правят презентации и точно тази симбиоза, значи едно дете с баба и дядо или с
своя родител, вижда наведнъж много неща. Вижда госпожа опера, вижда симфоничен оркестър, вижда фолклорни инструменти, вижда диригент, вижда осветление, зала, светлини, декор. Всичко това е една приказка. И тази приказка, съм сигурен, че на всяко едно дете ще остане достатъчно добър белег. И то след време ще се върне или ще каже на други свои съученици или други деца. Идете да видите, защото е поднесено по един любопитен, по един интересен начин. Да, имаме две вокалистки, които са народни певици. Вече сме и кръстри самодиви. Да, те ще бъдат нещо като самодиви, да. Освен, че ще пеят, ще играят? Не, не, не. Те само ще пеят. Това са Гергана Димитрова и Евелина Христова. Те са певици от хор «Мистерията на българските гласове», от Ева Квартет. Така, тяхното участие в, в музиката не е голямо, но е достатъчно така, достатъчно колоритно. Те са така един много хубав цвят, много хубава подправка, как мога така да кажа, към, към цялата музика. Защото аз така дълго мислих, хората обичат пеенето. Значи, когато им се представя един спектакъл, един концерт, примерно, само с инструментална музика, той в един момент може да натежи. Сега в нашия случай, нали, далеч не е така, защото имаме текст, има приказка, която се разказва, има върви, върви, върви текст. Но когато има и едно пеене, вношението върху публиката е съвсем друго. И затова сме поверили вокалите на тези две прекрасни певици, самодиви, както ние ги наричаме. И така се надяваме всичко да, да бъде така, както ние се го представяме да бъде. Искам тук да спомена, разбира се, Кристина Денчева, нашият менеджер, PR, човекът, двигател на това нещо. Искам да спомена режисьорката, Роси Костова, да споменем художничката Майя Бочева, която направи страхотен плакат, работи върху още, още работи върху други така детайли от, от героите на приказката. Много, много хубаво, просто прекрасно. Нейният плакат, като го видях, като беше готов, той самия той разказва приказка. Просто много, много хубаво. Спектакла е откриването на новия сезон на Пловдивска филхармония. Смятам, че с такова откриване няма как да не е добър сезон на нашите колеги от Пловдив. Другото важно нещо, което трябва да споделя, е, че веднага след спектакла започва, то не е откриването, започва срещата на най-малките ентусиасти, които искат да се занимават с музика, с Арт Академия, което е също организирано от Пловдивска филхармония. Опера. Пловдивска опера. Да. Да. И така че това са все хубави неща, които са свързани с децата. Премиерата е на 28 септември в Пловдив, зала Борис Христов, с оркестъра на Пловдивска опера, с музиканти от оркестъра на ансамбъл Тракия, народни фолклорни инструменти. Следващия, втория спектакъл ще бъде на 29 октомври, пак там, същото място, който не успее да дойде сега, да заповяда след един месец. Така се надяваме една хубава традиция да стане.